бе, човек. Така ли, бе? Аз значи, аз видях един склад, той е много мръсен. И той видях през един прозорец, нали, щупен. И видях, че има разни оръжия там, помпи, гранати, пистолети, револвери. Първо, което е, ти видял ли си някакви камери наоколо? Не видях. Това значи е много по-добре. И можем да викнем, може просто такова, но е по-безопасно, ще наемем на някой човек. Аз знам един мой приятел. Имам един мой приятел, който създава много добри копии на роботи. И ще му купим един робот. На един от двамата ще решим после. И този робот ще го изпратим да взима оръжия. Аха. Добре. Айде. Нека да лага. Човек, каква е тази потрошена къща? Господине, искате ли влезете в нашата компания? Какво стана с вас? Тук битките преди с роботите беше много трудно. Да имате някакъв въпрос само преди да продължа? Две легла и покрив и какви сте оръжия тук? И всичко беше все едно като голяма къща. Имаше си мивка, баня, всичко. Имаше си кухня и всичко друго. Но ето тези оръжия са от робот. Това беше най-трудното оръжие. От него изстрелваше лава. Хубаво, че не беше, нали, упарен, защото това беше най-слабата му беше палена на пръста, ще да ми пали пръст. И като спряхме най-последната битка с убойство на този робот, този почти ще да ме убие, станаха и така за 500 години. Добре. Вече съм тук. Да ме питате, защо не съм уморяла, ами аз съм един такъв, тази пръчка ми дава супер сила да стоя така. Тук имаше земетресение, цунамита. И аз съм жива. Това пръчката ми се казва колеса. Сега какво искате от мен? Не дойде в компанията, че един наш приятел иска да ни убие и за това трябва да ни помогнеш двамата. Поне ще ми плащате ли на месец? Да, ще ти плащаме колкото искаш. 300 стотинки. Аз нали тук вече магазините са по 2-3 стотинки. 300 лева ще ти плащаме. Добре, айде. Поне тук съм си богатач. Айде, добре. Дай да видя оръжие. Къде е оръжието? Бързо да видя на камерата. Дали е скрита? Къде? Той. Снима. Стоп. Кой е дошъл тук на стената на вас? Може ще снима. Сега трябва да търся оръжието. Те също ще ги прибиват бой. Човек! Да, човек, не знам! Какво са нещо, човек? Какво? Човек! Какво бе? Какво бе? Какво бе? Какво бе? Колесан! Пам! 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 Колко ти ръгна? Аз съм най-добрия! Не толкова далеко.
направи така на кръка, Помниш помниш ли ли? коя тениска беше? Някаква бяла, с някаква чанта, бяла и тя. Гащи, помниш ли как бях? Някакви като сиво-зелени. Това е Пепи. Това е приятел ни, който искаше да ни убие. Ага. Значи, И сега така ми направи даже това. много боли. Мале, то с направо. Чакай, имам бинтове. Ако го видя втори път, не знам на какво ще го направя. Добре, имам бинтове, спокойно. Ай, бъди за бинтовете, да се рекучи на бинтове. Браво, бах ти бинтовете. Ето. Боли ли те? Ако беше сложил пудра. Ето. Ма тя пудрата се слага първо пудрата, после бандажи. Добре, махам. Ау, Не ме интересува. старитна. Много ме интересува. Добре, сега бинтове. Готов си.